Здравейте на всички! Както почна да снимам един клип и после компютър ми се бъгна. Например, когато пусна или Minecraft, или Лига, или когато съм в интернет, се ми угася компютъра. И чакайте. Се ми угася компютъра и ще го пресерам. И тогава ще почна и не тогава. Когато взема камера и събира за... Не, като събира, като взема друг компютър, като купя слушалки, ще си направя канал, ще си смисля име и ще снимам. Надявам се, събира много абонати, то скоро.